Мой гост е Красен Станчев, председател на управителния съвет на Института за пазарна икономика, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Вие имахте една серия от статии, ако не се лъжа, и в сайта на института, но и в блога ви, ако бях главен прокурор. Нали? Едно, да, две, три, четири. Да. И сега, ако бяхте главен прокурор, как ви изглежда тази история? Първо с апартаменти Гейт и продължението къщи за гости. Ако бях главен прокурор, при сега действащата конституционна формула на прокурор, аз бих знаел, че на всички важни държавни постове, включително хора в парламента, има една основна характеристика и това е, че те са мои клиенти. Защото по този начин главният прокурор в България, който и да е, той може да управлява политическия процес. Поради много стечение на обстоятелствата. Ако бях главен прокурор като Красен Станчев и виждах какво се случва, аз не бих допуснал да има конфликт на интереси. Това е, законодателство е доста добро, между другото внесено от Филип Димитров и Мартин Димитров. Бих направил всичко възможно данъчните да сравняват данъчните декларации, имуществени декларации с доходите на хората. И в крайна сметка бих показал много отдавна, че онова, което хората възприемат като лична вина, и тя не случайно, специално по къщите е по този начин възприемана, защото там може да бъде само лична вината. Тогава, когато отидете на по-сложни схеми на дърпане на средства от публичния сектор към частни и свързани с управляващите лица, там нещата са по-сложни. Примерно, очевидно е, че проекти като Цанков камък, Белене, добре познатите, да. Така, какво да кажем още, ТЕЦ Варна и разни други такива, са доста по-сложни като схема на източване на средства. Но от друга страна, те са и колективни схеми, защото те действат на принципа на организирана група, така да се каже. Но тази организирана група е в крайна сметка по някакъв начин легитимна. Това ще бъдат, да речем, власти в енергетиката, власти свързани така, с обществени докато поръчки при, и други. При къщата за гости, изобщо апартаменти Гейт, вината е лична. И забелязвате, ли, че не се поставя големия въпрос? Произхода на средствата. Какво е декларирал от Цветанов, казах, да, бях от Цветанов прокурор, и другите всички? Ако бях главен прокурор, първото нещо е това. Несъответствието на данъчни декларации с реално състояние на семейното богатство, ако може така да се каже. Но така или иначе, ние трябва все пак да сме благодарни на няколко неща, които се случиха последните 15-ти години. И това е първо, че се появиха самите регистри на недвижимо имущество. Появи се закона за достъп до обществена информация при 2000-та година. От един министър-председател и неговото правителство го подготви този закон, който в общи линии го ругаят непрекъснато. И това са регистрите на доходите и имуществените декларации. Какво от това обаче, господин Станчев? На народните представители. Това отне 10 години. Това означава обаче, че онова, което ние сме били свидетели преди процеса, когато станаха тези неща публични, а това е преди след 98-99 година, ние няма да знаем онова, което се е случило преди това. А има хора в политическия живот на България, които са работили и тогава, или пък тяхното обществено положение по някакъв начин е следствие на тази ситуация. За да завършим с тази юридико-икономическа финансова тема и наличните доходи, вчера министър-председателя каза, че случаите на председателя на Върховния касационен съд Лузан Панов и на човек, шеф на КПКОМПИ Пламен Георгиев, който е в отпуск, били еднакви. В никакъв случай. Значи, въпросният господин Георгиев, той е назначен там с знание на това, което той е сгазил лука някъде. За да не говорим за неговия заместник, за който да никой да не смее да докосне. За да може да бъде държан под око и да слуша. Нарочно са направени тези назначения по този начин. Аз започнах от това. При сегашната система, фигура на главния прокурор в Конституцията, това е единственият логичен начин, по който може да функционира управлението в България. И там е проблема. Това, което говорите обаче за изказванията на господин Борисов,
означава и няколко други неща. Господин Порожанов няма да е последни. Онези, които са били в управлението за последните три мандата, с входящи, привходящи и така нататък, те всичките ще бъдат отстреляни. Защото това е, което се знае в момента и това е изгодно на тяхната опозиция. Чия опозиция? Опозицията на управлението на ГЕРБ, Обединените патриоти и назад, ако се върнем до 2009 година. От 2009 година функционират регистрите. От кого ще бъдат отстранени? Те са на власт. От опозицията, разбира се. Тя не е особено активна, защото не мисля, че е цялата в бяло. Няма никакво значение. Въпросът е, че това е единственият начин. Слава Богу, има избори и затова хората научават разни неща. Но това е единственото рационално поведение на опозицията и тя печели от цялата тая. До тук приключваме с политически анализ. Това си помисли сега, защото ме попитахте дали ще има някакви изненади, нали, по повод... Всъщност това, ще бъде, това ли ще бъде? Вие какво предвиждате на изборите? Ако има изненада, това ще бъде, че най-много хора ще гласуват за сегашната опозиция. И вече след това ще има развитие. Което не задължително ще бъде БСП, разбираш, може да се гласува и за други хора. Все пак има избор. Слава Богу. Слава Богу. Така, какво... изобщо в тази кампания, забелязвате ли, и в публичния дебат в България, изобщо не се говори за прословутите реформи, които станаха мръсна дума сякаш през последните години, в резултат на което България се стои упорито на последно място по доходите. И най-важното... Не, България не седи заради това, защото няма реформи. България има най-бързия ръст на реалните доходи на домакинствата от 2004 година до сега. Но другите имат също ръст. Но започва от много ниска точка. И тази ниска точка е политиката на българското правителство между, да речеме, февруари 95-та и февруари 97-та година. Въпросът е... И от тогава до сега България не може да се измъкне, макар да има много голям прогрес. Въпросът е дали в България и защо не се правят реформите. Защото да наливаш пари в нереформирани сектори е общо взето безсмислено. Едната от реформи навсякъде не се правят по една и съща причина. Онези, които трябва да ги направят, се боят, че когато ги направят, няма да ги изберат. Ами не е съвсем точно така. Ако вземем само Тръмп и Макрон, основните... ще видим, че общо взето се стремят. Но както и да ние да гледаме в нашия... Аз не смятам, че Макрон... Не искам да го обсъждаме, защото е отделна да не тема. Губим време, но... Аз не смятам, че той прави някакви особени естествено, реформи. Той турпилираха го жълтите жилетки. Той играе много добре с хвърляне на прах в очите на хората за някакви такива, да речеме, социални неща, но иначе се опитва да прокара някаква либерализация на режима в Франция. Министър Горанов каза, че сме много добре, на режима на регулиране на економиката. България има голям излишък и в началото на тази година също, но всъщност голямото изискване при изпита от страна на Европейската централна банка към България по отношение на ERM2 са държавните фирми и техните дългове. Те са много изисквания, но има две от тях, по които нищо не е направено. И това е управлението на държавните предприятия и там са много неща, но най-сложно е в енергетиката и до някъде традиционно недобре се управлява БДЖ. Останалото по някакъв начин може да бъде. Те не са чак толкова много държавните предприятия, но енергетиката е най-сложният проблем. Специално държавните предприятия в енергетиката. И това засяга не само Марица Изток 2, примерно, където страданията на Марица Изток 2 са по-скоро Тезварна, нали, е причината, отколкото нещо друго. Но има и доста хаотичен механизъм на формиране на цените. Забелязвате ли, че днес бизнес представители и организации искат смяна на ръководството на НЕК, защото именно нереформирания енергиен сектор дава отражение върху реалния бизнес? Това е доста специална тема, но основният проблем е ценообразуването и то не е толкова в типично български контекст, а по-скоро международен контекст. Тоест, това е липсата на диверсификация, липсата на защита на местни източници на електроенергия най-вече, защото друго няма. И в крайна сметка
сравнението на цените тук и възможностите за инвестиции тогава, когато вие взимате всичките основни доставки в областта, примерно на електроенергетиката, но не само, на Запад. Не особено разумното съотношение между цени за крайните потребители, т.е. домакинствата и бизнеса. И бизнеса. Очаквате ли някакви... Който в крайна сметка е в доста по-неизгодно положение, отколкото във всички останали страни в Европейския съюз. И това по някакъв начин се прехвърля към... И второто нещо, което е свързано с ERM2, а то има и други проблеми, и второто нещо, което е свързано, е търговността на обслужените кредити. Те за последните 3 години са намалели около 4 пъти. Може би не точно 4, но малко под 4. При доста висока стойност на обслужените кредити, да речем 2014 година. Но онова, което се изисква от България, е да ги направи търгуеми и по-прозрачен този процес. Дайте един пример, за да разберат хората за какво става въпрос. Ами, примерно, вие ми дължите пари, защото обратното не бих искал да се случва. Вие ми дължите пари и не ми ги връщате. В крайна сметка аз продавам вземането на някой друг, а този някой друг не може да издаде ценна книга срещу вашето вземане. Съответно, процесът става леко мутински. Очаквате ли... Очаквате ли неприятни изненади по отношение на ERM2? Наистина с едно изречение и завършваме. Не. Аз казвам, че те две неща при всички случаи няма да дадат рационално основание за покана на България за членство. Но и рационалното, и политическото ще... В парламента отлежава един законопроект, иницииран от госпожа Манолова, който иска да превърне договорите за кредитиране и съответно изпълнението на тези договори по-нататък в нещо като продажба на домати, което е доста... Добре. Неразумно като идея поначало на такъв законопроект. И аз вероятно ще напиша анализ на този законопроект до понеделник, вторник. Ще го прочетем с интерес. Красен Станчев, Институт за пазарна икономика.